Когато говорим за топла, чиста, нежна, женска енергия, аз лично се сещам за две жени. Едната е невероятната Белослава, която мога да слушам по цял ден, а втората е една жена, към която няма да ми стигне времето да задам всичките си въпроси, а пък на нея няма да изстигне времето да даде всички отговори, които има в себе си. Казвам добро утро на прекрасната и неповторима Руми Илиева. Здравей, Руми, как си? Здравей. Много, много добре. Благодаря за поканата. Може на ти да си говорим. Да, предпочитам. Ти си за втори път в нашето предаване. Днес много ми се иска да си поговорим точно за тази женска енергия, но нека започнем от каква е разликата между мъжката и женската енергия. Има много голяма разлика. Женската енергия, тя е топла, обгрижваща, тя е чувство. Тя е нещо, което усещаш, тя те заземява, правите, забавяте, тя е бавна, тя е всепоглъщаща. Все едно идва една такава нещо като мъгла, която е много нежна и те обгръща, прегръщате и ти се растила една топлина. Това е женската енергия. А мъжката енергия, тя е така по-твърда, по-рязка, силна, по-мислеща. А женската енергия е по-чувстваща. И така има, нали, обикновено лявата ни страна е женската, мъжката ни страна, дясната ни страна е мъжката и обикновено, нали, повечето хора с дясна ръка, нали, здрависваш се здраво, да. А тук погаваш нежно. И заобщо едното е нежността, другото е силата. Mm-hmm. Ако така, нежността и чувството, а другото е логиката и силата.